Здравейте хора, аз съм Пликатор и тук с мене и днес той копае и така да видим какво ще намеря. Рад знае, че имам голям късмет такова копаене. Да. Аз се дразня обаче той като намери нещо. Да. И това е нещо като нали, на двама. Да се дразним, когато другите намери нещо. Тук е награда, тук ще почна на другата страна. Човек нямам торче, нямам кол, нямам нищо. Само 4 торча. Нямам айрон дайвер. Освети бе, човек, зрителите ни виждат. Аз може да виждам, ама... Вижда човек, вижда редстоун айрон нямам. Не ми пука, поне осветя и хората да виждат. Като не се абонират и не нагледат, какво искаш? Ти не осветяваш. Нямам торче, какво да правя? Ама и ти на тъмно го докарваш. Сега не слагай торч, нали селото се вижда. Ще кажа кога може да сложиш. Желателно е. Половината ти екран не се виждаш. Ако няма пол да намеря нещо, редстоун това. Не отиде торча. Кол, искам кол. Ами, перфектно просто. Перфектно. Сори хора, ма там торча айрон. Тук може и кол да има. Тому. Мана дали. И тук вече и аз не мога да виждам. Така, ще си просто правчим така. Да си изпечам айронът ми да взем редстоун. Човек, аз от следващия епизод ще построя втори мост. Както пускаш. Ма аз знам, че нямам кол, с който да пека и трябва да си ходя дърво. Ти поне имаш много. Имам 28 необратно. Той значи един стак и нещо. Да. Човек, не знам, ама малко лошо ще ми бъдат видеалата или не знам. Не сложих и на мината не мога просто да случайно с това. Нямам нещо. Златно торче, нямам. Нямам такова, сори хора. Напред имаш ли нещо? Не. Опа, гречка. Викам, за кота и бавница чупеше редстоуна. Мале! Това само това ми трябва. И се получи лошо. Шо? Що? Еми, там беше тъмно и не се виждаш почти нищичко. Але, бе, тук толкова много, че един кол ли няма тук? Нали, бе? Свършило ти дървото. То някакво не е свършило. Направи си чест. И остави глупавите цветя. Да, бе. Световите ми мостри.
Саплингите за косачи. Дървената брадва за коти. Торчовете трябва да сменя. Градова за кони. Брадвата за коти. Абе, пак ли да сменя? Сега ще почнат към страната на града, ама хора, желайте на късмет да намеря кол. Наблизо. Ана, Посвети. не съм. Светло. Не се ядосвай, ама брат, нищо не се вижда на екрана. О, На тебе. Анте. чакай, че командира. И сега се връщам хора. И аз съм тук. Той ще ми каже кога да отсветя и дано да намеря кол. Дано, ма надали. Да светвам ли? Не. Вече да. С каква кирка копаеш? С каменна. Добре, що викам не копай с желязната. Седма минута. Да светвам ли? Да. И сега. 2 торча имаш. О. Кол! Есо е. Браво. Браво, мама. Аз не ти пожелах късмет. И намери. Значи хора да знаете, никога не искайте мнението на Радо. Що че стане точно обратно. Неговата логика така излиза. Обирам всички кони от това. Няма да има още. И имаме 17 кол. Хора, ще може да продължим да това. Браво. Ама имаш ли пръчки? Имаме дървен. Колко торча? 48. Супер. Браво. Сега остана и някой диамант. Какво пречи? Чи ли не виждаше? Да, аз не можах да видя. Наред, момче. Ще го вземаш ли? Да, поздравен. За XP ли? Да, вау. Вау, експи. Иначе машини мога да показвам как се правят на оцеляване. Само ми трябва връв такива върви. Чи на мене трябва да вземеш да ми покажеш машина. С редстоун. Много машини се правят с редстоун. Чи можеш ли някой? Аз това поноси да нося. Ще ги покажеш. На креатив обаче, че няма нужните елементи. Добре, бе. Аз може и да съм ги позабравя сега. Нещо не се знае. Аз доликнах света с сумати и машини.
Да, всички стрелец това са пред. Лоня се. Гого, ще трябва да свършваме клипа. Окей. Чакай. Съм свършвали ли? Ми да, трябва. Окей. Аз так не мога да се писам.